сега ги дадат възможност да играе. Вижте, съгласен с позицията на господин Михайлов, че Бургас и Матерски футбол не трябва да съществува. Ама точно вижте човека, който трябва да защава бургаския футбол. Да, тук и сега. А къде? Имаме друга работа. Тези неща ще се подесират на друго място и до друго време. А ние през това време можем да играем футбол? Има се решение на изпълнителния съвет. И ви го подкрепяте? Дали го подкрепяме или не, това е решение, което трябва да спазим. Защото ние разчитаме на вас като ръководител на бургашия футбол. Аз съм човек, който работи в футболния съюз и спазвам това, което се е разпореждал. И смятате, че този конгрес, който са проведен на 18-те, е непосредствен? Непосредствен ли е да? Да, а ние смятаме, че е легитимен и Борислав Михайлов трябва да се ходи. Идем от Цигуря, аз покрива да